Има ли професии, които са само за жени и такива, които са само за мъже? Има. Има. В пожарната може да са само жени да работят там, не момчета. И едно момче, искам да кажеш. Може и без момчета. Полицай. Полицайите могат да каквито искат. Има и кучета, има и жени, има и... Или общинска обчак. Общинските такива са... Те се използват за чака... Не знам за какво. Крадец. И немска патрица. Има и едни полицаи, които с пушки и с черни дрехи и ръкавици. На мен ми е интересно как да стана учителка в училище. Че трябва първо да минеш детска градина, за да стане това номер. Как човек почва да работи? Какво трябва да му се случи? Първо трябва да мина обучение. Първо в полицията трябва да се прицелва в мишени. Или пътната книжка да си вземе. Да, пътните книжки са... ще ги дадат накрая. Вики. Не за нещо друго.